Това е хотспот от The Moana Park, как се казвате? Тихомир, приятно ми е. Цветелина. Добре, на мен ми е приятно, коя песен си избрахте? Lil Wayne Mirror. Кога ще поздравиш? Виеме всички наши приятели, познати и всички, които слушат хотспот. Добре, ти го ще поздравиш. Аз ще поздравя всички наши приятели също и с пожелание да се забравят с оставащите дни от лятото. Чудесно, вие сте една прекрасна двойка, от кога време сте заедно? Година и два месеца. Какво ще ви пожелаеш? Еми, още толкова по 100. Добре, ти? И аз се надявам да сме дълго време, да сме заедно още дълго време.